Иначе днес е един специален ден за всички, които вярват в пророчествата на Ванга. Така е, местността Рупите събра стотици хора, дошли да почетат паметта на Ванга 15 години след смъртта й. Репортажът е на Николай Янев. Много хора изпълниха храма Света Петка, за да запалят свещ и да се поклонят пред паметта на пророчицата. Тя винаги е помагала на хиляди народ и винаги е искала да помогне на всеки един. Много беше добра. 8 години работех при нея. Не мога да кажа лошо нещо. Всичко, което ми е казало, се сбъдна. На маса под Стар Орех специално за помена бяха подредени ястия, които баба Ванга е обичала при живе. Има сърмички, зелеви, лозови сърми, пълнени чушки, риба, фасул, плодове. За 100 годишнината от рождението на Ванга ще бъде направен нейн паметник, който ще бъде поставен до мостчето пред храма. Скулптурата ще изобразява пророчицата. В седнало или полуседнало състояние на масата и пейката, където тя е приемала миряните, за да им окаже различна помощ. До началото на октомври от фондацията се надяват да отвори врати за посетители и къщата на Ванга в Рупите, която заради спорове между различни институции е заключена вече 15 години.